Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешния епизод, където ще играем GTA 5 трансформиращи състезания. В принцип днес трябваше да бъде друго, но нямам възможност да запиша, а пък това видео го имам предварително, така че днес ще бъде това, утре се завръщат TikTok реакциите и за напред вече имаме дори и нови игри. А вие ако желаете още GTA 5 състезания, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. А сега ви пожелавам приятно клиране! Така. Айде да ти скъсам дропчето. Тук между другото отново ще се шибаме. Изтървах го. Така, аз съм най-отпред. На дроп сърма. Ама това не е хубаво. Ти си зад мене. Какво правиш тука, бе? Гери, къде в храстите ме пусна? Та полиция. Да. Нека. Ако ме изпревариш като мен, но прехвърлиш през тебе, те те убия. Дай просто газ към трансформа и... Да, ама аз съм вече изоставащ и нямам слипстрим, от който да оцеля. Оле... Леле, Васа, ти ще умираш. Завой да. Успях да завия преди да дойдат опасните работи. Я пак си помисли. Благо се уби, смяна. Ей, сега ще боцна! Хайде на мотору! Пресни топли моторчета. Искаш да те завъртя? Взимай слипстрим, взимай слипстрим. А, така ли аз ти предлагам слипстрим ти да ме въртиш? Ей, ще те ритна! Спокойно, бе, Сладур. Мотора ми е по-бавен от колата ти, между другото. Аз не мога да те изпреваря! Аз не мога да те изпреваря, иди искаш! Идва нещо бързо, идва нещо бързо, внимай! Отстъпи му. Ей, сега чак! Как му дадах на място да си мине просто? Той изтърва чекпоинта, той изтърва... А, не, what? А той е наобрат! Аз те пребах малко. Няма да играя, бе, брат. Е, убиха не басена, само ме убиха. Защо наобратно сте го сложили този чекпоинт? Вие нормални ли сте? Аз съм свикнал да го взимам по навик от там. Аз тръгнах по другия начин, защото гледам двата чекпоинта от двете ръпчета и тръгнах по начин, по който сме свикнали. Оле, оле, този... Стана за лоши ме убият. Няма да го взимам, няма да го цека този лоши ме убият, ако го направя. Мале, мале, мале... Гаунтлет! Стой вътре, стой вътре. С Бриосото мога тук да направя доста хубави неща, ама тия пред мен е получена, това е по-добри неща от Бриосо. Първия и втория са един до друг, този може би ще ме... Оле, не! Трябва да внимавам му този пич. Добре, той не мога да кара, той не може да кара. Той не знае как да завива с тирове. Данко, брат, затова не се затиска, защото сега нямаше как да спра. Кап, трети съм. Аз съм се боря за чекпоинта. Трансформ, много важен. Емерус! Добре, това е чак до средата на... Тво! Не памс. Ей, ей! Нарад, че искам да ти го кажа да се стресни. Ей! Направо ти бях скочил на бой. Аз се, що не ме дърпаш? Дърпам те. Аз се отбих сам. Дай, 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 дай. Емеруса значи, че е адски шит на оффроуд, или чето ми е по-добро на оффроуд. Ама аз съм на асфалт. Ама че ние ще сме само на правота. Да, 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 след. С 206 съм. Има една смяна преди това. Ами аз съм така. Съм. О, 30 някой блъсна втория. Той седи срам колата за ратроли. Ама ще ти кажа нещо странно. Еле, че има топ спид 215. Лен Столкър. Абе, спри ми, колко е сложил тоя бабун. Абе, бе, брат, тъмън ви минавах. Така. Леле, ние първите двама сме с много бавни. Брат, няма да игра. Имаше някаква бабунка, сложена на нищото, без причина. Еми... Брат, не искам да те убивам, така че... Оле, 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 трансформа е много далеч. Му се едно, давай му се едно. Първия е с тая... колата от бъдещето. Карай му са. Оф, 100. Не, не, не. Тоя дойде. Имай как ме тресеш. Аре бе, дай ми чекпоинта, бе! Да, затова те набих малко по-навътре, за да мога аз да го взема, защото аз ще да го изпусня. Да, усетих. Добре, взех слипстрим. Маре. Че го пак и си мисли, че му ми направи нещо с този елементарен мотор. Аз съм 4... Не, аз съм 6 тона сигурно. С това нещо. Това е една от най-тежките... Какъв клас е това? Не знам, сигурно е 7. Не ми прилича на смисъл, трябва да е 7, но май не е 7. Озе, е, ти получи!
Траксус Максус. Тракси, бе! Абе, Саше, бе! Сашето първи ли беше? На контакти, той стана допираем точно пред мене, когато най-малко чаках и го завъртях. Той го репортвам! Той го репортвам! Бах ти супола, брат! Не съм фен на това да има това такава дълга невидимост. Или трябва да я удължат още, защото... Избягане кадърника. Стига, или трябва да я махна тотално. Рес 7B. GG. Монстър спечели отново. Но аз можех да съм втори. Чакайте, са правилно на човека. Панто. Ама рейскар. Добре, ще го изпреваря тоя. Трети ще съм. Еми. GG. Let's go! Нещо ти върви много да яма. Пичо, мина едно състезание, за какво говориш? Едно състезание, което не получи нищо лошо. Да. На мен така като ми тръгне, после пет състезания нямам нищо лошо. Да бе, да. Оле. Харесва ми пистата. Даже прекалено много ми харесва пистата. What? Оф, имат от тия коварните завои, дето ако забравиш... Да. Това ти го правиш, аз не го правя толкова често. И че аз го правя всеки път, като го има това нещо, разбираш ли? При мене си е направо синдром. Да. синдром вика. Деян. Айде сега, умниците, които взеха всичките куруми тайм атаки, да ви видиме на оброда, какво ще правите. Ще те скъсам. Ударя някакво храще. Някой си пръсна гумите. Винаги го правят. Така. Айде дано да усетиш болката от избора си. Ти ще усетиш болката. Двете коли отпред сме тайм атак. Трите коли отпред сме тайм атак. Напротив. Има само една тайм атака отпред. Оп. Айде! Чувствам се по-бавен от всички обаче. И ти си по-бавен. Айде, сега като дойде тази част, приятно каране на тайм атак. Добре. Аз с хато си минавам, където си искам. Нещо си зад мене ми се струва. Аз съм на първо място, Василе, какво япваш? Ей, мако се, какво ми взимаш в стрима, чубанин? Дилетанте! Някакъв... кюфтак. Оле, кюфтак и си по-бърз от мене! Аз ти казвам! Това не е бавен кюфтак. Шивания ти късмет, брат! Стига, бе! Абе, чакай, бе, сега слипстрима не мога да... ще кажа да спра. И даже имам и буста. Добре, повечето хора се споминаха. Не, няма да излизам на никакво чел, първия с FMJ. Вай. Хайде, тояга гадна. Те ми е късмета, бе! На твоята викаш... Тояга гадна, дай ми опресор! О, Васе, говорим за късмет, нали? Кво получи? Хайде да духаш. Стига бе, тая кола... Няма да се оплаквам, това не е толкова бавно. Успя да взема и слипстрим. Теробайт. Така, я да те видим. Теробайт. За теб има други камиони. Теробайта има невероятни спирачки за това, което е. Защо спира толкова добре? Той не беше ли с повече гуми? Да, с 6 гуми. Еми, за това? Пич, има камиони с 8 в играта, които не мога да спра. Сега. Аз не мога да те настигна! Теробайта не е бавен, плюс аз взимам слипстрим от Insurgent. Вързия мръсна. Ето вече ми се откъсна. Да ти се откъсне друго. Сега ще нещо бързо и ще ги... брада... Джестър! Why you do me like that? Добре, най-после, първата ми... супер кола. Джестър е спортна. Се тая. За мене си е супер. Ми да, то спортните... топ спортните са си супер. Махай се от мен, супер даймонд е луксозна кола, не за състезание, изчезвай. Да, знам. Ще те повозя. Да, може по принцип. Топа ми го даре за два завоя! Айде да ти е тъпо! Айде пак на Букулка! Айде, Пежо! Айде, аз съм със супер. Пак ли бе, Пикачу? Идвам Васко. С какво си бе, с какво фучиш? С любимото ти. Кво е това любимото ми?
е... Карбонизер ли беше? А, карбонизар е. Да, колата винаги е от полза. Когато и да ми я даде. Не! Това е направо да обединяват спортните и супер класовете и това е. Брат, това много лесно се обръща! Не съм се обърнал, да има го усещам как губите му просто се отлепят. Не мога да му дам газ. А, мале, за малко да се прецакам. Ама аре бе, това ни малко сцепление. Вой, първите къде са бе? Първите са пред мен. Те са се става. О, Еледжи! Е, не! Жавам, Еледжи. Е, не! Опресор, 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 опресор. Настигам ги и тримата са попадно нещо от мен. Минах офроу, часа и ми даде браулер! Са с Еледжито ги настигам. Е, ти ли няма да ги настигнеш с Еледжито? Ама те са тримата стакнати в... и карат едно и също. Така, идвам. Добре, в гърда. Единя замина. Така, газ, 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 газ. Този се записа също. Ома, какво се случваш, ми дадеш и нещо бавно. Да. Даде ми за Камаро. За препоръчване. Дай му нещо бавно. И първите трима за малко да се избият всичките. Добре. Защото те там умряха вече, само първия оставаше. Окей, да коварня завой, който го изпускам съм. Да го изпуснеш отново. А, това слънце е... Няма, няма, сега съм се концентрирал да го взема. О, втория взел нещо много бързо, благо. Внимавай. О, той се завъртя. Окей, шаптер B12. Е, стига бе! Не, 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 не. А, гонят те. Остави ме да си снимам сам. Не, не ме гони. Точно ми почна късмета. Вчера знаеш колко беше ужасно. Да, знам. Говори ми. Той двамата вчера бяхме пречукани, де. Пяна последна май. Ома, какво е това? Везерис. Добре, това е бързо. Има още от... А, не, няма много от... Вич Везерис съм. Това е буквално в класически клас супер кола. Това е по-бързо сигурно от Зенторно. Не знам, аз... Не, не е по-бързо, със сигурност е на прага на супер коли. Мога да се докопам до втората позиция. Пожелавам ти късмет за второ място. Така, а ако мога да взема и... Тази кламай ще завърши. Аааа, няма се разберем така. Бич, това как е в класически клас? Леле, Rockstar. Power Creep в тази игра е скандален на колите. Кой ме разстига? Леле, то с твое! Осирис! Добре, Armored Box View за финал. Ама като ми даваш Box View, никога не ми даваш арморда. Даваш ми винаги шитарите. Дай, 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 дай. Айде финиш лайн отново. Аааа, не, катафауник! Победейш, това се е. Ще го изпреваря ли? Унивите съм! А, втори! Пичко рикошира и затова спечели. Мамко. Трябваше да рискувам, нямаше как. Добре, че са сложили там дърво, че иначе... Вай, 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 добре. Добро начало за мен. Уха, не мога да повярвам. Добър мап. Малко гратичък ми се... Олей! Той е контакт! Ай-ай, този от болезнените. По-дълъг е от предния. 14 км е. Мале, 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 мале. Сега, най-важното е да се пазиш. Монстър, защо по гумите ти има сняг? Не знам, някой път пък имам извънземни гуми. Просто добавили са в сервера някакви странни офроуд избори, които... Не знам от къде са ги измислили. Добре. Едно второ място, време е за първо. Ехо. Аз съм с коледна пестичка. Я? Аз съм с бибитка просто. Добре, 3 часа по-късно почваме. Джубилей, джубилей, джубиля. Да бъде смъртоле, това не ми харесва. Че се казва касапина, така че очакваш. Така, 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 така. Тази жена... Яс... В смисъл да... Фиу! Е, как нямаш слепстрим пред себе си... Тук забави, защото дървете да, са много варни. Знам, виж ги знам. Другите какво направиха, едва му селяха тук. Така... Цепи, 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 цепи. Да, ма аз се сцепих най-добре от всички. Ааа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 a Окей, май ще се откъсна. Ужас, аз няма да мога да се откъсна.
Аз съм с ретро. Леле, току-що един се опита да ме убие. Този, който каза, че ще ме блъсне, наистина се опита да ме блъсне. Брате, боля ти се. Вай, взимат ми слипстрим, знаеш как ще ме изнасилят теса? Как? Много болезнено. Пича с мотора се опита да ме изтресе. Слави ли? Леви, леви. Не го знам. Така. Ето, мене в момента. Я за първи път го виждам. Въй, човек кара супер кола и не може да се я контролира! Ужас! Какво направи господина? Удари ме, какво направи? Аз съм властелинът на мускулите днес. В това състезание днес. Днеска съм на победи. Вака! Дай! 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 Няма да даваш. Не давай нищо. Знаеш какво? Ще се разберем с теб. Ако успееш да си втори, ще ти дам първото място. Аз искам да съм първи, без да ми го даваш. Няма да остане, защото просто получавам твърде добри неща в себе. Благо! Има двама ред, не са тръгнали дори. Просто са си лефнали, са си зарязали колите. Ай, тука се засичаме с тия назад, които са. Да. Монстър, да, ние не тръгваме от тук. Това са такива спауна тяпа къта. Пич, дали ще спечеля с фул мускул коли? Знам. Сега ще разберем, те не са толкова зле. Въобще не са зле. Аз тия, които получавам, ги харесвам. Добре, и втория, и втория между другото е с мъсъл, с импалера. Е, аз съм с импалер. Това импалера сте, добре. Само сме един най-същи план. Оле, сега ако не те... Леле, челно, мале, да ударих мотора челно и се спасих, защото го ударих него челно. Леле, мале. Аз това го предвидих. Добре, че имаше мотор, човек. Защо ме блъскаш, бе? Полиция, о, то леви и мене блъскам. Не, леви не ме блъскаше, леви добре играеш. Мен ме блъскаше... Сърфър. Лоша сърфър. Тази поличка е малко бавничка обаче, това не ми харесва. Ела тука. Ами то... изглежда, че трябва да е по-бързо. Слушай се, ако леви те настигне, искам да го блъсне, защото ме блъсна. Нарочно ли те блъсна или... Да, нарочно, чисто нарочно ме блъсна. Оле, кажи ми, че има смяна скоро! Не. Вече се върта отдавна. Ето сам виждам смяната, ама е доста напред. Няма да не си близо до нея. Леле, тука се пресичаме! Ох, успя да се сменя! Получих такова АТВ. Това дето мога да ходи по вода. Къде да плавам? То това не е ли бавно? Не, това е Аквабейзър. Оле. Мисля, че най-бързото АТВ в играта или второто най-бързо. Оле, не. Добре, аз се разминах с всички сблъсъци, не се ударих с нито един. Уинзор. Ти си в топ 5 едва на 2 човек. Еми човек, карах сърфър до сега! Да, в смисъл някак. Тук още един май дойде да се опита да ме убие. Нас напрехвърляне са между много хора. Така, аз поне като съм изостанал... Няма кой да ме блъска сам. Отивам по бордюра да карам да не ме отбия някой. Буквално аз съм... има някаква вълна зад мен. Още една мускула. Саме това, добре, получих една от най-бързите спорт, няма да кари мускули. Мале, ще да кажа всички курсове преди мускули. Продължавам сам напред. Залеза ми пречи, но това не е чак такъв проблем. О, виждам къде си бил. О, пич има няколко преминявания, кръвостта. Да, аз ти казах, състезанието е готино. Ха! А така! Знаеш кое е скандалното? И с Sky без Sky няма да ме настигне. Не знам, ти виждам, че си на майната си, поне трето място да докопам. Смяна. Окей, първата ми спортна кола, мисля, че е това. Бра, тоя сърфър ми съсипа състезанието. Не знам, аз толкова много мускул коли и даже не съм недоволен. Аз сега съм на тази смяна. Здравей, искаш да те изшибам? Ако успееш някак си да минеш левай, давам първата позиция, Васе. Добре, чакай, боря се. Ще изчакам пред финала. Не, чакай, аз ако те настигна, ще те мина просто. О, още един импалер. Кво се случва? Мускул кола след мускул кола и тук-та ме не е. Той е с 15 трансформа пред мен. Лошия. Къде е финала? Там където за поле... Чакай, че тука издрифтих. Значи го наближава вече. Дай ми нещо, бе!
Шафтър. Добре, последните ми трансформи са добри. Браво, ама ти ама Шафтъра тука... О, да. Леле, ти веро колко си напред. Първа си помислих, че искаш да ме блъсне челно. Ти наистина си адски много напред. Аз си мислях, че съм трети. Хайде, хайде, кола. Е, Шафтъра тука не ми от полза на тия завои. Това мисля, че е последната ми смяна и получих спорт на клапен умбра. Не, завъртя се задната гума! Еми, ако се завъртява, аз финиширам да се съжалявам. Финишири, далеч съм! Аз съм на Вайн Луда още. Аха, ох, ох, майко. Ох, майко. Туп. Аз това състезание съм сам. По-добре. Аз всяко едно състезание всъщност до сега бях сам. Еее, сега ще ми замине и четвъртата позиция. За да ръкъпа. Майко, мила, ти какво си взел? Да. И сега няма... Да, аз ще съм пети. Еми, добре, аз виждам финал. Тоя сърфър и тия бараки ми се сипаха състезанието просто. Сървъра, сървъра особено. Ай. Карах с 50 и 80 едва медвам. Между другото, аз карах отлично. Мисля, че мога да кажа със сигурност, че карах отлично. Защото еми... само трудни коли получих за каране, нито един път не се блъсна. Не, не ме удари. Освен черното с мотора, това не го дори. Аааа, с това ли ще завърша, бе? Какво завършваш? Парикс. Оле, майко! Ужас. Съжалявам те, Васе. Пак ти дългия трансформ. Бараки. Аз съм 18-то ниво на тях. Смятате колко съм ги карал. Айде, GG. Айде! Иначе да, може би трябваше аз да взема Комет Сафари, ама не я намери. Мързеше ми да пиша. А. Трябваше, ама мързеше. Еми да. Ето да и тропо със сия добре, всичко е точно. Така. Да мина пункта и... Ето от това бордюрче се обърнах преди. Имаме проблем, тропо съм дърстирвам. Да, смяна и... Сабре! FQ! Ти си по-добре. Не, не съм еднакво сме. А, някой е с формула. И слипстрим ли взимаш, бе? Няма от кой! Опитвам се да докопам. Знаеш, аз имам от кой, ама не ми пуска нищо като хората. Да. Толкова малък слипстрим ми дава. Ай. Айде, Васе. Човек, защо съм по-бавен от всички? Споко, аз съм така. Най-после взех и гледай колко съм по-бърз, вау! Не, аз взех, така че нищо не направим. Ама къде са смените? Не знам, ой, виждам я, чак на... Ле, виж го. Никога не бих предположил, че FQ-то и сабрето са точно една и съща на това наскоро. Един и същи баклук, нали? А едното е джип. А? Бруто, добре! Даде ми Матю! И това ми бъгна! Куката! Матю! Аз съм бърз. Направете така да не ми... Направете куката да не се удря на без контакт на човек. Те като ме минат през мен през куката и ме унищожават. Оле, не, гадни храсти! Гадни храсти! Завъртя ли се, бе? Да. То моето отскача като... Не се завъртам, аз се движа толкова бавно, че няма как да се завъртя. Моето отскачаше като на трамплини, затова. Бата, аз съм толкова бавен с това. Оле, трансформа е чак на моста. Не трябваше ли да е по-бърз по-бърз? Бифта! Добре, Vice City Vibes! Дай бифтичка, дай, бърза си! Мале, карам със 140 без слипстрим! 150 без слипстрим! Това е най-отвратителното нещо, което мога да получиш. Официално обичам тази кола! Бе, извинявай, къде се ударих? Не видях нищо, в което да се ударя. Официално обичам бифтата! Бифтата обичаш? Не знам защо би обичал бифтата. Човек, наш как кърти на офроуд! Леле, това нещо... А как е бифта? Сетих се сега какво е бифта, няма значение. Леле. Отбрат завъртях се, защото ми дава най-гадната супер спортна кола за каране. Айде, кава окей да. 5 тонна спортна кола, брат. За какво ми е да кара нещо, което е 10 тона? Кое е това? Оня Нисан. Ох, брат, не мога да го карам това. Айде. Докато съм в слипстрим строя. Монстъра изсъхна. Може да получа нещо бързо.
Дай. Аз съм за първия и втория и третия. Не, е скандално, получи го два пъти едно след друго. Една и съща кола. А, ти чак сега се трансформал. А, да. Оле лей. Аз съм на 26-та позиция. Оле лей. Не! Аз съм Матио 2! Само че е по-нова версия на Матио. Е, стига бе. Аз съм на 27-та позиция, човек, и съм стъкнал там с спортни коли при това. Получаваме една и съща спортна кола и не мога да се откъсна там, защото така кола не става за каране. Това е най-отвратителното кола от всичките. Първия се завъртя! Е, ама да, аз съм далече. Не! Не! Аре, мога да дай ми нещо бързо. Брат, няма трансформ, няма трансформ! Окей, okay, мисля, че има настигане, има настигане, има настигане. Дали ми една от любимите ми коли за... Добре, този трансформ е много дълъг, да знаеш. Добре, чудесно. Или поне аз така го усещам, защото карам с 68. Добре, аз настигам доста голяма група отпред. Най-накрая адекватна кола, че нямах търпение да карам нещо. Леле. Една кола ми съсипа целия живот! Така става по принцип. Ама то за пореден път днеска! Ей, ти лут ли си? Добре. Няма да играя! Това трябваше да рекушираш, защото прескочих мантинелата! Аз рекуширах. Брат, аз нарочно се ударих мантинелата, за да завия по-лесно, да не трябва да бия спирачки. И колата просто мина над мантинелата. Вай. Физика. Човек! Надявам се в шестицата да направят мантинелите да са реалистични. Да се чупят! Да, и да се огъват. Да, би било готино. Мотор, моля ти се, Лимузина, брат, не. Играта просто от ниска днес да спечеля. С перфектната кола за терена съм. Ааа, финишът е тука! Финишът е тука. GG, аз съм девети. Даже десети ще съм. Нямам думи! И така до тук ще приключваме. Днес за жалост нямаме победа, но съм сигурен, че другият път ни очаква. Надявам се епизодът да ви е харесал. Ако е така, чупете лайк бутона, оставяйте по един коментар и се абонирайте за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте. Чао-чао и до утре!